Здравейте. Ти си подозрителен към всички. Превозваме домакински уреди, кашони с домакински уреди и малки и големи, това е. Да ти прилича на склад за битова техника? Не ме е грижа, не ме интересува къде съхраняват стоката. Гледай. Добре. Какво мислиш? Невинен човек би изпаднал в шок. Така е. Остава балистичния анализ и приключваме. Не съм напълно сигурен. Елате. Помниш ли сенатора, който е присъствал на стрелбата? Естествено, звъня ми поне 6 пъти, за да ни притиска. Току-що е пуснал ново видео за набиране на средства. Пари и постави. Браво! Браво, момчета. Самите котки са много интересни. Ако успееш да хванеш момент, в който наистина правят някаква физиономия, те просто са безумно смешни. Известен с името Мохамед Али. Мохамед Али. Браво, добра игра. 3 въпроса отиват обаче при Петър. Готов ли си? Да. Приемник на кой емблематичен международен конкурс е песни за българското Черноморие? Бургас, морето и неговите трудови хора. Не. Златният Орфей. Вокалист на легендарната група Лед Цепелин е Робърт Плант. верен отговор. И в кой американски щат се провежда легендарния? Направи резултата 2-1 за Украйна. Франция е в шок. Много важен гол и от психологическа гледна точка. Дошъл точно в края на първото полувреме. Лукашев Вали. По-сложно да е, по-страшно да е. Твърде вероятно да е така. Предстоят изключително тежки процеси. Вероятно те са свързани с... В офиса? Да. Републики вече се говори много сериозно за това. Убеден съм, че Путин няма да може да удържи властта дълго. Убеден съм в това, че Украйна ще постигне още сериозни, значими успехи.